Добър вечер! Въпреки че от няколко дни температурите в страната са вече пролетни, пролетта у нас официално ще настъпи утре в 18 часа и 57 минути. През нощта обаче пролетното настроение за кратко ще бъде помрачено от преминаването на студен атмосферен фронт. Той ще донесе слаби дъждове в западните и северните райони на страната. Те до сутринта почти навсякъде ще спрат. Утре денят ще започне с повече облаци над югоизточните райони на страната, като те бързо ще намалеят до слънчево време. Около и след обяд ще има много слънце с краткотрайни заоблачавания над Северна България. Само умерения северо-западен вятър ще напомня за преминали атмосферен фронт. Температурите ще са малко по-ниски от днешните, но ще останат високи за средата на март. Минималните стойности ще са от 3 до 8 градуса. През деня показанията на термометрите ще достигат от 15-16 градуса в високите западни полета до около 20 в Тракия и крайния югозапад. В планините ще има разкъсана облачност, намаляваща след обед до слънчево. В началото на деня ще бъде доста ветровито, но по-късно и вятъра ще отслабне. Ще има сравнително добри условия за туризъм и зимни спортове, особено в следобедните часове. Снежната покривка по най-високите части достига 70-80 см, но опасността от лавини е значителна. Максималната температура на 1000 метра ще е 11-12 градуса, а на 2000 малко под нулата. У нас в петък, както и през почивни дни ще бъде предимно слънчево. Сутрин край някои водни басейни видимостта ще бъде намалена, а край морето ще има ниски облаци, които бързо ще се разсейват. Ще духа слаб югоизточен вятър и температурите ще се повишат. Очакват се максимални до 22-23 градуса. В началото на новата седмица на места отново ще има краткотрайни мъгли и ниски облаци, а над Западна България ще се появи разкъсана средна и висока облачност. Затоплянето ще продължи. Повече за времето винаги може да намерите на Синоптик.бг, който вече предлага и напълно безплатно мобилно приложение. Така само с един клик на телефона може да научите какво ще бъде времето във всяка една точка у нас и по света. Понова следват големите надежди, не ги пропускайте. Хубава вечер!